Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили. Ангел Иванов пита за повече информация относно строеж на писта у нас край Пловдив. Чакаме държавата да се намеси. Има ли някаква допълнителна информация? Честно казано, не знам нищо, кой знае колко повече по темата. В крайна сметка има много проекти за създаване на автомобилни писти в България през годините. До Пловдив, в крайна сметка, Калояново продължава да се развива добре. Хората полагат изключително големи усилия да развиват това място, да подобряват пистата, инфраструктурата около нея. За строеж на нова писта не знам. Иначе помощта на държавата, спомняте си, когато Румен Петков имаше своя проект за строеж на писта и всичко останало. Земя би могла да се предостави, но за да се организират състезания вече е необходима подкрепа на съвсем друго ниво. Строеж на писта няколко пъти, непрекъснато през последните години се обсъжда. Честно казано обаче, не знам така за наистина сериозен и вече допълнително подкрепен и от гледна точка на финансиране, от гледна точка на представяне на проект. Това за Пловдив, мисля си, че поредния така проект, който трябва да се осъществи, но поне доколкото на мен ми е известно, няма такава близост до началото на нещата. Най-реалистично е просто карането на пистата в Серес и естествено Калояново, което е пак в близост до Пловдив. Какво от тук насетне може да се случи, предстои да видим. Трудно е изграждането на подобен проект и след това поддържането на подобен проект, финансирането в дълъг период от време на една подобна инфраструктура съвсем не е евтин процес и дори да успееш да построиш пистата, след това трябва да намираш много начини, за да поддържаш първо доброто и ниво, да не се разруши в крайна сметка в някакъв близък период от време, и е една инвестиция, която трудно възвръща през годините ресурсите, средствата, които влагаш в нея, и това е впрочем една от причините да няма и такъв интерес към подобен проект. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.